Поканил съм един от моите сифу, за да ви разкаже няколко думи за оръжията в бойното изкуство и по-точно маскираните оръжия. Благодаря ти. Значи, здравейте. Оръжията в бойното изкуство се делят на такива, които са с острие, пронизващи и сечащи, и такива, които са размазващи, като буздогани, нунчека, тояги и така нататък. Сега, в исторически план, голата ръка, т.е. бойното изкуство, никога не е имало за цел да тренира голата ръка. Всъщност голата ръка, тренировката на голата ръка е била подготовка за бой с оръжие. И затова днес искам да ви представя една част от многото оръжие за бойни изкуства, която може да се използва в днешния модерен свят като самоотбрана, макар че има и много по-модерни неща. От какво изхожда? Като говорим за оръжие, идеята е не да има наранени хора, не да има бой на живот и смърт, а точно обратното. Вина е на живот и контрол. Контрол от двете страни, защото е казано, боец е, когато се бие два пъти. Един път за живота и здравето си, втори път за свободата си. Да. В най-общ план, оръжие за самозащита, в най-добрия смисъл на думата, така че да не нараниш противника, са така наречените impact weapons, или това е всяко устройство, предмет, които биха ви послужили за контрол или пък стопиране на атака срещу вас. В този план искам да представя така наречените маскирани оръжия. Но преди да разберете за какво става дума, ще ви покажа. В този план искам да направя още едно разделение, преди да се спра специално на така наречените маскирани оръжия. Значи като оръжие за самозащита имаме основно така наречените скрити оръжия. Имаме импровизирани оръжия и имаме такива, които са маскирани оръжия. Тоест, те са дизайнвани като оръжие, но с функциите на едно бойно оръжие. Така. На първо място искам да ви представя на човек, който е вече над 70 като мен. Съвсем приемливо е да използва бастун като оръжие, но абсолютно невидно оръжие. Само че този бастун не бих казал, че е за самозащита. Това е скрито оръжие. Абсолютно нелегално. Да бъде носен и използван в повечето на новите страни. Импровизирано оръжие. Този шап. Обувката. Химикалка обикновена. Да, показвам с химикалка. Да, това са импровизирани оръжия. Тоест, това, което ти подръка обувката, нали? Това са импровизирани оръжия. И третия вид са така наречените маскирани оръжия. Ето имаме един бастун. Пак бастун. Но той е дизайнът като оръжие. Първо е специално дърво, утежнено, с специална форма, която примерно на един човек, който е тренирал кендо, кенджуцу, айкидо, може да го използва без проблем като бокен или като меч. Аз знаете, Миямото Мусаши в повечето боеве е побеждава противници с дърва. Да. На подобно дърво, това се нарича хикори, съм щупял 3 меча при тестването, преди да направя този меч. Това си е дизайн на оръжие за тази цел. Може да бъде използван на стълни меча. Аз нарочно стоя с деня, така че се използват и в такива обикновени предмисли. Значи може да се използва и като форма, нали, тръгвам да го ударям и така. Тоест,
форма, която си играеш. Покажи го по мен точно се вика. Сега ще покажем един възможен сценарий, като ситуация. Нападение с палка. Дай парите! Улица Леви, младеж, спирам, ударям. Сега мога да го ударя в главата, но предпочитам да бъде в ръката. Втория удар тук. Ако още не е изтърла палката, може да има следващ удар тук. Продължавам тази серия с удари, докато или избяга, или приключим техниката. По принцип гоним парализиращата, но можем да приключим с ключ. Да, сега същата техника плавно. Този удар влиза тук. Удрям тази част, минавам от тук и мога и от тук. Ще мога тук да... Това много полезно. Браво. Казвам за голям. Аз е много добре. Харесвам. Ама не го очаквах. Значи, по принцип с блъсква. Друг вариант е, може да използвате на техниките на тези, които разпръсват демонстрации. Те никога не удрят така. Държат така, да оборя тази дължина. Много лесно се удрят. Тук припозваш, може да спине гардови лесно. И това, което те гонят, е точно това. През ръцете, през краката тук, а при по-сериозни ситуации водят до чупене на ключицата, която води до увисване на ръката и той ще си я държи и тези ръка ги водят. Това са възможни варианти с този пластун. Друг пластун, който имах така и на шоколад, обикаляйки по свят, най-вече в щатите, където повечето щати носени на палка, на нунчако, на друг вид такива импактни оръжия за бойните изкуства, не е позволено не само да ги носите, но даже да ги имате вкъщи. До 2 години дават присъда. Snoop Dogg, който го знаете, голяма звезда, заради така колапсова палка имаше проблеми в Нью Йорк. И той е носил в багажа този, който се чека. Така, този пластун, например, е много удобен, дай да се въртим от тази страна, за тази ситуация, ето и шопите ще това, понеже много опасен, аз само ще покажа. Това е дрян. Има специални шипове. Тук имаше зъби на дракона, които едни сквирта на летището в Лондон се закачаха с него и един я разправя врата на другия, от тогава ги щупях, за да нямам тези проблеми. Уж си играех. Но тъй или иначе тази част е много здрава и може да нанася много тежки такива шокиращи удари. Гъци, не много силни, но ефектни. Сега, служи го това тук. Имаме една такава ситуация. Същата ситуация, само че аз съм така, татката е тук и той ме хваща за ръката. Значи да искам да замахна, може да ми е трудно. Тогава татката е била така да се вижда. Малко се изтигне, да това е най-вече. Значи ефектът е този. Гъртни са, обаче, дръжме, за да не даме различи, като ударим така, какво се очаква? Дори да им го заболи, той ще стане Леко ще се навена. той не стига и това нещо. И то ще е ужасен. Така. Сега не говоря за последващо закачане и такива работи. Не. След това, значи след удара, този удар вече ми позволява, вече пак същи такива техники на парализиране. Било по краката, било по ръцете и най-вече мушкащите за ударението се спират, особено когато са плъзгащи. Трябва да погледнем само това. Тази техника не ме хареса. Чакай, от тук. Само че ударът тук е С кое? Значи, виж сега, ти даже не тръгваш да разграбиш. В момента е само става ръка да видят за после. Ти занимаваш. Да.
Така, може да натисна с тази част. Чувстваш? Да, да. Душите някакво, за тази разва спината, бавно да Няма. какво чувстваш? Ще пусна, Да защото... я чупили. Ще пусна, Да. Искам да забравя. Това е все едно забивате шипно. Давам просто идея как може да се работи с едно такова лъже. Сега нямам идеята да обучавам. Нали? В ползването. И другия вид бастун, който е най-популярен сред различни стили на бойните изкуства и особено в филипинските бойни изкуства е този тип бастун. Пак е направен от хикори, има длъбнатини тук, като украсителна, но всъщност това ви дава много стабилен грип. Острието му, т.е. върха му е заострен и позволява едно, стои като глава на змия. Един вид украсително. И позволява да се завиди много лесно в противник. Сега, примерно, ако той замахва по някакъв начин, нали, горе става ръка замахне, примерно, и го ударя да умекне, може да последва и това закачено. Усещаш? Толкова е остро, тук Може и да замени. Може да има нещо детали, нищо да и говорим пък. Тук е най-опасната артерия. Вижте. Може отзад да Говорим за... Но по принцип, аз предпочитам тези примери, нали, примерно замахва с... Дай така, примерно ползваш, имаш палка, нещо так, нали, бавничко замахва, да ударя така. Ето, примерно, удар тук и може да направим контролираш ключ с това нещо. Нали, другото е замахнителна спалка и тук не влиза, как не влиза и толкова близо, ще се спра по принцип. По-назад, да. Но тук търсиш най-силен удар тук. Така, сега обяснявам. Повече хора, нали, тръгват да влизат тук, което е логично. Но в филипинските бойни изкуства, въобще в бойното изкуство, дай бавно, когато удари идва така, ако тази ръка държи щит, той няма възможно. Тоест, аз имам една водеща, която ми позволява да се скрие зад нея, без опасност да бъда ранен. Само, че вместо да рискувам в ръката си, го правя с бастуна. Нали така? Така. И от тук продължавам с... Сега, ето. Я развали кек. тук много е страшно. Аз отклонявам и ако имам възможност да ударя отдолу. В момента, в който съм ударил отдолу, стъпвам и трябва да това ключ. Сега, ако ти му нещо действаш, по-добре да работи с тази част. Пак се забива. Просто да. Значи всички възможни ключови ги имаме с палка тук, този тук, нали, можем да ги правим и с това. Сега ще направим един кейс сценарий, при който той го изпреварва и фаща ръката. Така, нали, аз мога го стигна по някакъв начин да действам. Сега можем да му направим класическо освобождаване и замахване, един кръстопът за филм. Сега ще го направим завъртане, удари ръката да се освободи. Значи в момента, в който аз завъртя, ще пуснеш. Да бъде да чука ръката. И какво правя аз? Опитвам се да го ударя, обаче той ме изненадва и ме фаща бастуна. Сега, тук вече мога хиляди да покажа хвърляне с бастуна и това. Значи много неща. Едно фърляне да му се удари, защото видвам тук да обекне и дърпам бастуна. Ударам на ръцете да изтъпнат или мускулите и гърдите. Няма проблем. Ако имате повече multiple enemies, по-добре направо към носа в главата. Не. Обаче там ще имаш проблеми с ескалация. За ескалация нападат запомнително. Значи, когато се влезе, избягвате битка. Избегната битка е спечелена. Влезете ли в битка, спечелете, но не бива да има ескалация. Тоест, когато да завърши съда,
или да ви търсят отмъщение, или да има усъкътени хора и така нататък. Всичко приключва с този удар и бегате. Няма позор в тази работа. Само, че тук да вметне едно, че ако си човек с бастун, няма да можеш да избягаш. Да. Така че по-добре да го удариш, да го приключиш. Главата е това. Ето дискусията. Благодаря. То може да бягаш, нямаш да се Сега, нали, това беше приказката, първачото, запишете, не искам да се че най-важното е да има контрол и да приключи боя, не да се стига до ескалация. Нали? И до някъде този тип оръжие, ние не говорим само за стари хора. Той ти може да еш гората, може да еш язно. И помните, като деца, като съм натренирал, Следващото оръжие, което искам да представя, е мое любимо оръжие. Известно е в филипинските бойни изкуства като къстик или дуло-дуло. А за първи път видях при, айде да кажа, 50 на 40 няколко години, представено от Масаки Хацуни. Последният нинджа. Масаки Хацуни, мисля, че беше последният жив нинджа. Не тъй го представяше. Тогава, последствие вече излязоха много майстори, които го показват. И за мое щастие, преди 3 месеца бях в Иган-Рю, място, където се е изработило нинджа движението и видях една такава в музея и бях страшно много. Значи, това е едно напълно легално оръжие, с което може да работите навсякъде. Ако пита чай, какво е това, разстреляме се ръцете и така. Няма никакъв проблем. Но е много ефективно за комбат, както казват, близък бой. Значи, примерно, то не ме замахва. Ето. Мога да ударя устно, мога да ударя тук, мога да ударя тук, мога да ударя тук. Говорим за чист импакт, за ударна практика. Нали, той не ме хваща за ръката, той не го вижда, тогава мога да мина да контролираш ключ. Той не ме хваща за ревера, примерно, и посега да го ударя с умор. Чакай, не почва. Пушка са почна прекратите. Да, чувствително и да съм нескъпно. Така, той не ме хваща за врата да ме наведе и да ми удари коляно. Много бавно на това прави, защото коляното върви с 25 мили в час. Нали? Голяма скорост. В Сидней практикуваме една стъпка с другия край, да мога да го видя. Така наречена система на гълъба, дайбано, при която удара в инбинала. Само, че тук не го правим с Феникс, дайбано, а като ме набия удара бавно, го спирам с това нещо. Той ще е тежко. Колко по-силно удара, по-яко се отдекна. Да не говорим, че може да правите и контролиращи практики, ето съм с нещото, не с остото. Нали? Значи, също придушение, примерно, ако те изненада придушение, значи първият вариант тук, дай вече примерно те заключил, успел да те заключи, може да работиш. Много е ужасно. Да не говорим тук в Игнали, тук. Тоест, това е суплемент или придатък към всяка една ваша техника. Тоест, това е, нарича се enhancer, усилвател по 3,14 на ефективността на математиката. Аз обичам по принцип парализиращи техники, да в момента, който е тук. Тук работиш така, с грабчата, нали, показвах това нещо, нали, с верацата, с грабча, нали, тук и пак този удар, който може да бъде много силен. Също и тук става много силен. Ритата, баловете, да ти шупе кръка. Да, като ампутация. Обаче това ти чупи кръка. Ампутация. Казвам ампутация. Така. Ами, момент. Преди да приключим, тази плечка има и варианти, по-над тази, например. И нататък това е пак любимото ми дърво от дряните. Така, че идвам тук. Ти ме спираш по същия начин, изчистима с тази ръка, изчистима с тази, изчистваш, слагаш на ръката, подпираш и ме търсиш. Аз идвам тук. Така, чакай. Така. Да трябва чрез ръка, подпири, и ме търсиш тук. Ето, раз. Тук вече се тренира, чакай, работа. Може сам да ищеш. Да търсиш работа. Раз.